затова се надявам аз да я заместя достойно. Какво мога да кажа за финансовия сектор? След като вече чухме изложението на една друга част от финансовия сектор на Българска фондова борса, финансовия сектор или по-скоро банковия сектор в България е един от най-бързо развиващите се през последните години. Като цяло започнахме в началото на 90-те с, знаете, много малко банки, всичките държавни. Постепенно се появиха много частни банки в края на 90-те и в началото на този век. Започна и приватизацията и към 2003 година, когато може да се каже, че започна началото на истинското развитие, вече изцяло сектора с малки изключения беше държавен, беше частен, извинявам се. Към момента на българския пазар присъстват 24 банки, които са регистрирани в България, както и 6 клона на чуждестранни банки. Общо активите на банковата система достигнаха близо 70 милиарда през септември тази година. От тогава насам забелязваме известен спад, но вярваме, че те ще продължат да нарастват през следващата, когато премине кризата. Това, което банковия сектор формира над 108% от брутния вътрешен продукт на страната и това в сравнение с страните от Централна и Западна Европа е малко, т.е. има все още много на къде да се развиваме. Както вече казах, приватизацията постави голяма част от активите на банките в частни ръце и в повечето случаи това са чуждестранни собственици. Близо 85% от активите са собственост на чуждестранни финансови групи. Аз имам честа да работя за една такава. Заетите в финансовия сектор са близо 30 000 души. Информацията е към края на миналата година. Тази година имаше малко нарастване и може би съвсем малък спад. И освен това усвояваме над 30% от преките чуждестранни инвестиции в България и може би заедно с сектора на недвижимите имоти сме най-големите реципиенти на чуждестранни средства.